Hacen algo, ¿verdad? ¿Cómo es que te la hacen? Toda diferente esto.
6, não era 6, era pra primeiro turno. Uhum. Foi Nelson, né? Ah, cool for Amkis. Very nice. Вот эти армии, где перспектива тут. Варви закрито, не гледаш? Да, ли, да, е комплекс. Знаеш ли ги по-млади варви? Так, да, да. Нали преглед правиш на куча? А, това мапа съм спънка. Тук къде се слага? По земята, около коша? По земята, горе, по таванката. Много търтечка, скажи. И матка има. Добре? Не е какво ти е вече. Защото е изнервен и зарад мрак. Как нападат четката? Не харесва. Чест толкова ще го знаеш. Не, знаеш какво става? Черното нещо не харесва. Оле, ще не става. Кой е нова е няма така ги дразнеш. Ти сами са дразнен. Ти издържи свяха. Среща. Не ви няма да рие и търти от де точно е запечатан. Субтитры сделал DimaTorzok.
Мисля да е. Ну а тоже. Давай мама к торте его зайдет разное. Остане! Ага! Та се че някой пчелът вляза, вижте. Как остана се? Звено веснова ли се? Ще са заверили? Донесеш ли една основа вътре от сандъчето?